Добър ден, драги зрители, на нашето предаване Кота 100. След малко по-продължителна лятна ваканция, отново го възобновяваме, защото сме водени от любовта към вас, да живеете по-дълго в крепко здраве. Днеска гост ни е член-кореспондент професор доктор Николай Цанков, дългогодишен национален консултант по дерматовенерология, дългогодишен ръководител на клиниката и катедрата по дерматовенерология, в момента работи в болницата Токуда. Здравейте, колега. Добър ден. Да. Между другото, днес е рождения ден на вече покойния, уви, доктор Емил Илиев, основателя на акупунктурата в България. Днеска ще застане на 75 години, ако COVID не беше го отмъкнал от нас. Ето, неговата съпруга издаде и книга за него. И нещо не по-малко важно, днеска се открива улица на негово име, доктор Емил Илиев, в Малинова долина, мисля, че беше. Да, в квартал Малинова долина в София. И с чувство на преклонение трябва да кажем няколко думи за Емил Илиев, че освен добър доктор, той беше и един голям любител на музиката. Той организира джаз фестивала в Банско дълги години, а сега в негова чест тази година имаше и джаз фестивал в Боровец. Да. Един човек, който беше ръководител на Световния конгрес по акупунктура, да, и въведе тази източна медицина в нашата страна, в която има и много научни приноси. Блестящ юридит и беше много светла личност, много предан приятел, истински приятел, истински, да, колега. Той беше приятел, колега, имаше цели, за които се бореше и най-важното успяваше да ги постигне. Да. В колко часа е откриването на тази улица? В 12 часа днес, т.е. преди един час. Минало, да. Както винаги ви задавам един въпрос, кой е казал изречението: любов, ако нямам, нищо не съм. В края на предаването след 45 минути ще чакам вашият отговор. Професор Цанков, кожните болести някои хора смятат, че са такава лека дисциплина, защото почти не се умира от кожна болест, освен от пемфигус, доколкото знам, от лепра, проказа, и може би от вълчанката, лупус еритематодис, ако греша, кажете ми. Не, не грешите, вие ги изброихте, но общо взето сега има болести като микоиз, фунгоидес, в терминалните форми на заболяванията, които вие изброихте, пемфигус, лупус еритематозус, даже и склеродермия. Да, и склеродермия. Но понеже властва това мнение и даже някой път колеги, особено хирурзи, се подиграват, вика, вашите болни се чешат, пък вие ходите с една чесалка и ги почесвате. И аз заедно с доцентите Жана Казанджиева и Разигор Дърленски, като гост-редактори на едно елитно американско списание, наречено Clinics in Dermatology, издадохме три поредни книжки в американското, браво, с заглавието Are Skin Diseases Systemic Ones? Системни ли са кожните болести? Разбира се, че са системни, защото всичко, което е вътре, е и отвън. И всичко, което е отвън и отвътре, вие знаете, че кожата издава болести. Е най-големия орган в човешкото тяло. Тя е 2 квадратни метра и половина. И върху него, ако мога да използвам думите на професор Берон, нашия пръв ръководител, се прожектират всички изменения, които стават вътре в организма. Тургора, цвета, да, всичко. Бръчките те показват. Да.
Богомил Берон. Той е първият наш професор по дерматовирология и основател на първото медицинско дружество по дерматовирология. Професор Богомил Берон е една голяма, бих казал, велика личност за нашата медицина. Да. Той произхожда от рода, възрожденския род на Бероновци. Той е племенник на Петър Берон. Неговия баща Вашил Хаджи Стоянов Берон е първо е директор на гимназията в Болград, след това идва в Търново. В Търново прави първите археологически разкопки, освен че е лекар. Да. А Берон завършва и гимназия, и медицина в Дармщат. Връща се тук в България. Той род бероновци са известни с това, че първо са националисти, а второ са и космополити. Искам да кажа само едно нещо. Когато се строи клиниката, която се открива 1936 година... С негови средства. С част от неговите средства. Да. Той преди това праща трима архитекти на негови разноски да отидат в Европа да видят кожни клиники и да направят план за настоящата кожна клиника, която е в двора на медицинския факултет. Освен това... Като младо момче той се връща и той е обучен при големите личности в дерматологията на това време. При професор Фурние в Париж и при професор Бенье, при професор Капуши в Виена. Като всички наши професори в Европа са специализирани. И издава първия учебник по кожни болести в 1926 година. Но неговото дело, за което говорим, е овенчано с това, че през 1923 година по негова инициатива, с негово настояване, с негова материална помощ се създава първото медицинско дружество по отделна частна специалност в България. Това е Българското дерматологично дружество. Значи, до година 100 години. Ние ще честваме 100 годишен юбилей. Искам по този случай, може би ще е интересно за вашите зрители да разправя една история, да, свързана с него, с първата година на основаването му. В 1923 година Александър Стамболийски непрекъснато излиза в парламента и казва, че бъдещето на България принадлежи на здравите селски момци и моми, които ще донесат прогреса, града е символ на разврат. Да. На няколко пъти го прави това нещо и после чрез министър Омарчевски идва една абсурдна мисъл, която се осъществява. Той нарежда да се проверят момичетата в девическите гимназии, в Лодив и в София, колко от тях са девици. Сега представете си, ако вие сте баща 23-та година да ви турат момичето на гинекологичния стол или както са му викали тогава магарето. Да. И става, разбира се, почти един бунт, прекъсва се тази заповед и тогава Българското дерматологично дружество за първи път, с гордост го казвам, защото съм го видял, проверил съм го, проучил съм целият въпрос, говори и за защита на правата на човека. Да. Обаче от тогава пък се всели един кошмар в българските училища сред нашите ученички. Като почне учебната година, леля идва да ни проверяват. Както се е вгнездило в българския народ това съзнание, че ще ги проверяват за детство. А Стамболийски е смятал наистина гражданите за покварени. Да, и за втора категория. Да. И не случайно Оранжата гвардия е пела... Грабете буци, бийте гражданя. Да, ряд бийте, по рядом, две по две. Да, бийте тия гражданя. Да. Нещо много, много просташко. И те му правят и преврат буржуазните партии. Сега искам да ви питам за една болест, която много упорита. Според мен имам двама приятели, които не могат да се отърват. Говорим за проказата. За псориазиса, грешка на езика. Вие имате и монография всичко за псориазиса. Това е научно популярна книжка. Да. Искам да кажа на зрителите, които между тях, ако има някои болни от това заболяване, при преглед в болницата Чибедем Сити Клиник Токудо, в която аз работя, ако додат, те ще получат безплатно тази книжка. За псориазиса... Кое го предизвиква? Вродено ли е? Автоимунно ли е? 30%. И е автоимунно, и е 30% от заболелите имат фамилна анамнеза, т.е. техната фамилия има
заболели от това заболяване. Но това, което искам да кажа и което все още цари в част от нашата общественост, е, че голяма част от хората смятат, че псориазиса е или болест на лошата хигиена, или болест, която се предава по сексуален път. О, не. И в тази връзка Европейската академия по дерматология и венерология финансира едно състезание в Будапеща, в плувния басейн, където редом до олимпийски шампиони и изтъкнати състезатели по плуване плуваха и псориатици. Да, с изявени клинични признаци, не за друго, разбира се, не за състезават, а за да види обществото, публиката, че псориазиса не е заразен. Не може да се заразиш, ако плуваш, примерно, във водата от псориатик. Така че псориазиса не е заразен, не се предава по полов път. Какво може да се каже за него? Може да се каже, че до ден днешен то е нелечимо заболяване. Но, преди първото нещо, което искам да кажа за псориазиса, че то е системно заболяване. Именно говорихме за системните заболявания. Той може да засегне сърдечно-съдовата система. С чувствено уважение и преклонение искам да кажа, че моя учител професор Никола Ботев Златков пише в неговата монография за псориатично сърце, преди да се говори в специализираната литература за това нещо. Вътре в сърцето. За сърцето, да. Така го нарича той, нали? То не е точно. Да, учудвам се. А доцент Нели Кирякова, нейната дисертация беше за промената на липидния профил при болните с псориазис. Споменавам ги, защото те останаха някакси неспоменати от световната литература, а имаха такива виждания. Беше такова времето, беше трудно публикуването навънка. Вътре знаете, че много малко хора помнат или са разчитани на това, което се казва. Друго, какво мога да кажа за псориазиса? Не се ли провокира от стрес, от инфекциозни болници, от грип? Точно така, напълно сте прав. Вие сте много осведомен, доктор Найденов. Както винаги, аз винаги съм ви се така доверявал и възхищавал на вашите многобройни книги, където описвате историята на медицината, където описвате различни личности в медицината, където описвате и много лекарски истории, които са от всекакъв характер, битов, любовен и така нататък. Да. Но от какво се провокира? Провокира се от инфекции на първо място. Това са стрептококовите инфекции. Провокира се от травма. Имате и наречения феномен, например, ако се отраска тук кожата на един псориазис или отраскане, лека травма, отраскване от някакъв предмет. С какво ми ти излизат? Може да се получи на същото място псориатична травма, разбира се, стрес. Стресът е нещо, което... Основният патогенен фактор. Един патогенен фактор, не би го наречен основен, но основният фактор, който влошава заболяването. Защото особено млади хора, някои са идвали при мен и казват, не мога да се търпа. Има, да речем, любима жена, която е страх да се допре до него, защото мисля, че страшно, ще се зарази и така нататък. Имат ли намерения суицидални? Имало е, разбира се, имало е. И понеже ме попитахте това нещо, сега има тъй наречените биологични средства, една голема революция в лечението на псориазиса. Да. И тези средства с началото две, после с една инжекция месечно, остават грижата на псориатика да използва ежедневно локална терапия, защото вие знаете какво е на времето, пък и сега още, разбира се, катраните са едно от... Помня. Лечебните средства, които са основни, да се намаже вечерта болния целия, какво става с чашафите, какво става с пижамата. Да. Сега това нещо, мазането отива на втори план и после изобщо изчезва с тези биологични средства. И имаме вече хора по 8, по 10 години, които са
без клинични проекти. Да. Но разбира се, спирането на лечението с биологични средства би довело до нов рецидив на заболяването. А от друга страна, като всеко едно лекарство, разбира се, че и те имат странични действия. Ага. Нека си се нагнетява понякога в обществото мнението, че сега има ново лекарство, няма странични средства. Няма такова. Няма лекарство без странични имам средства. Имам един приятел фармацевт, няма да му спомена името, ако трябва даже ще го поканя, който твърди, че измислил, изнамерил мазилка, така да се каже, сигурно против псориазис. Едва ли не за Нобелова награда. Ами поканете го, нека да дойде да я каже, но малко е вероятно само с локално лечение. Разбира се, с него, с местно лечение, може да се постигне голямо подобрение, дали така блокиране на болестта, но окончателно излекуване не. Но фармацевт има ли право да лекува? Аз знам, че няма. Ами... Не знам сега съвременните либерални изисквания, защото бех на един конгрес, в който първо се казваше, че лекара не трябва да има патерналистично отношение към пациента. Тоест, не може да му кажеш на пациента, сутринта ставаш, имаш си лекарство преди ядене, няма да едеш еди какво си, няма да правиш еди какви си движения. Тоест, сега трябва да... Сега, един лекар може да има много високо образование и дълъг трудов стаж, а този пациент, с който той говори, той може да няма и средно образование, нали? Но лекарът трябва да слезе на неговото ниво, за да беседват. И понеже сега в момента няма тази възможност доктора като времево време. Искам да кажа сега в подкрепа на нашата медицина настояща, че в западноевропейските страни, в Англия, в Франция, за да отидеш на тесен специалист, дерматолог, ти трябва 3, някой път 4 месеца. Да, така е. А тук от 3 до 10 дена ти си достигнал до специалиста, нали? И понеже, това го казах като вметка, понеже лекарът не може да бъде във връзка с тебе, значи има една мрежа от медицински сестри, да, които онлайн се свързват с него. Има една мрежа от болни, които боледуват също заболяване, също се служат. С него след 3 месеца да се види, да се видят какво е състоянието на пациента при самия лекар. И аз, например, разбира се, че като един човек, който вече е на възраст, съм не скептично, но знам и страничните ефекти на това, което идва. На тъй наречената онлайн медицина, да, на тъй наречения изкуствен интелект, защото човека има нужда от човешкия разговор. Да. Да чуеш неговата болка, да разбере, че някой човек го разбира, че влиза в положението му. Но това, за съжаление, изчезва. Да. И в тази връзка, понеже ме питате за псориазиса, от 50-те години на миналия век кожната клиника, университетската кожна клиника, в лицето на професорите Петър Попхристов и Илия Петков започват два вида климатолечение. Едното е морско климатолечение, mm-hmm, или таласотерапия, а другото е високопланинско климатолечение или високопланинска климатотерапия, като морското климатолечение почти на всички повлиява. Места по нашото Черноморие. Най-накрая завършихме в тогавашния санаториум на Министерството на здравето в Китен. А Поп Христов беше организирал лагер в местността Сарагьол, Рила планина, 2018 метра над морското равнище. А сега нашата болница Чибедем Сити Клиник Токуда прави високопланинско климатолечение в местността Белмекен, на 2050 метра на морска височина. Да. Какъв е ефекта? Временен, ефекта може би? Ефектът е много хубав. Сега, понеже заговорихме за изкуствения интелект и как той ще влезе в медицината, разбира се, че големата част от хората и особено младите хора ще искат да бъдат лекувани по този начин. Но ще имат хора, които ще искат да се лекуват и
по начините, по които е завещал Хипократ. С климатолечение, с балнеолечение. Това е много свободно време. По-човешки начин. Свободно време трябва. Ако е на работа, колко време? Отпуска. Колко на времето се даваше 30 дена отпуска. 30 дена. Кой ще ги даде сега тези? Да, сега не знам кой ще ги даде. Да. Разбирам. Сега да минем към лепрата. Имаше едно време в България. Аз, доколкото знам, Ахмед Ага, Барутинлията, тя му викат Барутанлията, той е от село Барутин, който е клал батак, умира от лепра. Аз когато постъпих... Проказа. Да. Когато постъпих в кожна клиника, отзад-зад клиниката имаше тъй наречен лепрозориум. Да. В него имаше само една пациентка, баба Върба. Много добре си я спомням. Излота. И тогава лепрозориума се водеше от покойната, Бог да я прости, голяма българска дерматоложка и хистопатоложка доктор Йорданка Димитрова. И тогава се обличахме така, както се обличат сега хората, които влизат при тежките форми с COVID. Да, за да видим баба Върба. Но разбира се, да се заразиш с лепра, то става и побитов път, трябва да живееш дълго време. Да, до 20 години, ако обичаме. Не може да се заразиш. И в този случай искам да разкажа една история за професор Богомил Берон. На времето е поканен той да чете лекция за лепрата в Белград. И сега иска разрешение, защото тогава няма диапозитиви, няма фотоснимки, иска да покаже болни. Взима двама болни от лепрозориум тук в България и иска разрешение от министъра, разрешава му се едно отделно купе и стражар пази отвънка да не се такова. И стражара с ужас забелязва болните дадат едно пиле, което се си направи, Берон с тях, съвсем си къса от месото, от пилето направо ядат, те се, нали, той искал да докаже и е вярвал, не че иска да докаже, вярвал е, че не може от единичен контакт да се зарази от лепра. Слава Богу, лепра вече няма в България, но лепрата не е изчезнала. В света се още се описват някои случаи при американски трапери. Нали, има някъде, но в България, слава Богу, няма той, и от години няма. Бактерия е равностоен на туберкулозния. Да, бактерия. Подобни са. Да, до 20 години знам аз. Да. Сега да минем на темата СПИ, т.е. сексуално предавани инфекции. Народът ги знае като венерическите болести. Да. Според СЗО, на всеки 24 часа, докато се превърти земното кълбо около Слънцето, 100 милиона двойки правят секс. Говорим за хетеросексуален секс. Да. 100 милиона двойки, това прави 200 дали, милиона души. Не знам как са ги изчислявали. Четах тяхно съобщение. От тази приятна занимавка 1 милион обаче се заразяват от едно от СПИ, от сексуално преносимите инфекции. Знаете, че имам една книга, на която ви бяхте рецензент, Джобен гид за любовта и секса. Да. И всеки ден 7200 се заразяват от СПИН, а 5500 умират от СПИН. За света да го оставим, то е ясно. Промискуитета, неизползването на презервативите и проституцията. Това са причините. А как е в България? Как е сифилиса, положението с сифилиса в България? Ами положението с сифилиса в България е, че сифилис има. Колко годишно? За това, което е интересно, примерно миналата година ние имахме 12 души лежащо болни, от тях 10 души бяха заразени по хомосексуален път. Да. Това, което не сме наблюдавали, когато бях млад лекар, нали, под ръководство на покойния професор Асен Бонев, един изключителен венеролог. Приятели бяхме, да. Да. Какво е интересното друго? Сега, ние имаме една пътека само за сифилис. Тя е пътека номер 96 за лечение на кърмачета, на бременни, на бременни жени с сифилис и на малигнени, което значи много тежки форми, на вторичен и триничен сифилис. Обаче, малигнените форми са редки. Да, ние имаме класическия. Сега какъв е проблема? Първо, тази пътека е недофинансирана. Второ,
Пак ли с пеницилин се лекува? Пеницилина стана много скъп. Това не е времето, когато разград произвеждаше... Стотинки беше. Три стотинки беше един флакон. Да. А пък бензоцилин композитум, депо пеницилина беше лев и 20. Нали, сега плюс няма пеницилин в България. О. Пращаме ги болните да си купуват пеницилин от Турция или от Румъния. И разбира се, от Европа, там депо пеницилиновия препарат ретерпен. Да. Това е един от големите проблеми, който срещаме с сифилис. Втория проблем е, че по тази пътека ние не можем да ги вкараме всичките болни с сифилис, вторичния сифилис, защото те не са малигнени. И голямата част от болните, които лежат по сифилис, с диагноза сифилис, се приемат по пътека пиодермии. Което, защото нали, има да, маколи, паполи, пустоли във втория стадий. Да. Пъпки, гнойни сега, пъпки и сифилис петна. Е едно лечимо заболяване, да. За разлика от псориазис. Аз съм го лекувал. Сифилис може окончателно да се излекува, да. Когато се започне едно своевременно лечение. И първия и втория стадий са окончателно лечими. Така е. Третия, за третия стадий, когато има вече органни промени, ние ще направим болния незаразен. Да. Нали? Да, обаче да. Нанесените вреди във вътрешните органи, те ще останат. Гуми в мозъка. Тогава и аневризма, и гуми, да. Сифилиса. Едно системно заболяване, то засяга абсолютно всички органи и системи в човешкото тяло. Сега, един друг проблем, който се очертава тук пред нашата специалност, и не само нашата специалност, а пред медицината изобщо. В момента в България няма хабилитирано лице по венерология. В нито една от университетските клиники в София, Пловдив, Плевен и Варна. Отделно венерология, само венерология. Да бъде специалист, както сме имали винаги, нали? Хабилитиран в областта на венерологията. Добре. Както, например, беше професор Асен Бонев на времето. И има двама души, но те са в пенсионна възраст и не работят в клиниките. Значи спешно трябва да се направи някой, който да бъде... Ще пиша на министъра. Само да кажа... Кажете му. Да, ще му пиша. Аз съм написал една статия в брой първи на списание Дерматология и венерология, на което съм главен редактор, под насловието «Кво вадис венерология». Да, ще му пиша с удоволствие. Да, благодаря ви. За мен е... Сифилиса и трипера са най-честните болести. Говоря го без преувеличение. Сифилиса, когато човек заразява за пръв път, точно на 21-я ден ще му цъфне шанкара, там, язвичката на гланса. А при второ, защото хората казват, сифилиса не повтаря, което не е вярно. Втория път, още по-кратък инкубационен период. Третия път, още по-кратък. Например, Казанова три пъти се заразявал с сифилис, как се е ликувал, аз не мога да кажа. А трипера... Не само Казанова, много велики личности. Да, а трипера още на втория ден след контакта... Третия, до петия. Третия даже е късно, вече почва да ти пари и тече гной. И бях селски лекар, село Ръжена, Казанлъшко. Идвам един мургав пациент, доктор, имам пъпка долу на члена, дай да видя, показва абсолютно първичния ефект, ама като изрисувана картинка. С цвят на прясно удрано месо, колкото лечно зърно. Викам ти преди 3 седмици да си имал някакъв контакт. Вика на гарата в Казанлък в един вагон с една наша циганка за 2 лева. Вика, свършихме тази приятна работа. Свършил се, ама си цъфнал с сифилис. Ай, не думай. Викам, ще пратя в диспансери в Стара Загора. Не, не искам. Съкън. Само ти ще ме лекуваш, иначе няма се лекувам. Не мога да го пусна в махалата, защото те там безразборно се, нали, общуват. Викам, добре, реших да рискувам. Селският лекар винаги имаше едно време аптечен шкаф. Да. Имам пеницилин. Като свършиш, ще се купя от Казанлък. През 6 часа сега да видя дали правилно съм го лекувал. На 6 часа идваш, в 6 часа сутринта, в 12, в 6 добит и 12 вечерта, чак тогава лягах да спя. За 10 дена, по 1 милион единици, мъж и боли, слагах и прокаин, да не го боли. За 10 дена всичко изчезна и лимфните възли в слабините изчезнаха, в ингвиналните гънки, и изчезна този човек, повече не го видях.
Дали съм го излекувал? Излекувал сте го абсолютно сигурно. И съм спасил махалата. И съм спасил махалата. И сте спасили махалата. Да. Сега сифириса е лечимо заболяване, нали, както казахме. Да. Трипер, гонорея, напоследък няма. Няма. Не съм виждал, почти изчезна гонореята. Сега, хламидия. Какви са причините? Хламидиаза има сега. А, хламидиаза много. Много хламидиаза. Най-често заболяване, предавано по полов път днеска, това са половите бредавици, които са предизвикани от Human Papilloma Virus, HPV. Да. И аз няма да преувелича, като ви кажа, че на седмица имам поне трима души човешки с това за човешкия папиломен вирус. Като презерватива помага ли? Презерватива не е много сигурна преграда за него. Точно така. Не е много сигурна. Даже тук беше при нас лауреата на Нобелова награда, забравих му името, който указа това нещо, че презерватива не е сигурна преграда при HPV, при Human Papilloma вирус. Но да, при мъжете, да речем, с течение на времето, различни лечебни средства минало. Може да се излекува, искам да кажа, когато се лекуват, това е много лошо с интернет, че много хора вече посягат, да, сами се лекуват, не, кой им казал приятел. Нали, не знам, доверието към нас, лекарите ли спадна, ним дали се ходи системата, да, верно, че по-рано системата беше ужасна. Ние имахме една линейка и когато имаш контакта на сифилис, имахме служител, който отива в заведението, вика го, разбира се, не пред всички, но в края на кащата хората разбират и казват, елате да се изследвате и така нататък. А сега го няма това нещо. По времето на професор Хари Грив, аз като републикански консултант и ръководител на клиника, всеки месец имах една карта на България. В Видин има 15 случая, в Казанлък има 3, в Кърджали има 5, в Силистри има толкова и толкова. За сифилис говорим. За сифилис говорим, да. Да се върнем на човешкия папиломен вирус. Това обаче е опасен за жените, особено, защото може да предизвика злокачествено заболяване на женските шийката на матката. На шийската на матката и по-нататък и на матката, да. Хламидиазата пък прави стерилитет, нелекуваната хламидиаза. Прави стерилитет. Тя се лекува сега. Има много добри, нови лабораторни методи и се изолират всички видове вируси, които могат да предизвикат хламидиаза, съответно се дава съответното лечение. Стига човек да отиде и да потърси специалист, а не да, да се повери а на не да се самолекува, интернет или на приятели. Да, велики сифилистици, Ленин, Мусолини, Оскар Уайлд, Оскар Уайлд. Хайне. Гоген. Ницше, Шопенхауер, Гиде Мопасан. Мопасан, той е класика. Мопасан, Алфонс Доде. Да, Алфонс Доде също. Алфонс Доде. Доницети. Да. Това е композитора, да. И понеже толкова велики... Шуберт, да. Той за Бетховен се говори. За Бетховен, за неговата глухота, но не е доказано. Не е доказано. Понеже казахте за Ленин се знае, обаче няма както за Шуберт, да речем, и за Шуман има от дневниците на лекарите. Тя е поставена диагнозата. При Ленин само се говори, не съм видял медицинско списание за него, но сигурно... Той умира от много тежка мозъчна атеросклероза, да, на мозъчни съдове. Да. Много тежка. И баща му на същата възраст и брат му, който, не този, който е обесен, Александър, да, а другия. Наследствено тежка атеросклероза. Но много е интересно, да, че понеже Ницше и Шопенхауер, големите философи на вековете, умират, са болни от сифилис и умират от него, се появява теорията, че сифилиса създава гениалност. И няма да забравя професор Шипковенски, когато аз бех студент, в клиниката беше хоспитализиран в психиатрията, един болен, който искаше да му се даде един тон кайма. В тая тонка има той да прави семеизпразване в продължение на десетина дена, след това да се направят кебабчета и да се изпратят на жените по света, за да
родът гени. О, Боже. Нали, виждате каква, разбира се, това отдавна отхвърлено. Напротив, има една деменция, която предизвиква сифилиса. Да. И така, но няма да забравя. Имаше още един болен, той пък ни го показа професор Темков, който строителен инженер и който беше направил проекта, ама действително сега какъв е качеството на проекта, аз не мога да кажа, предполагам какъв е, че на Балканския полуостров нямало достатъчно така място за живот и затова той беше построил втори етаж на Балканския полуостров. Това го казвам, за да покажа колко е безумна тая идея, че сифилиса ражда гени. Да. Аз знам, Мопасан се е радвал, когато се е заразил, писал на един свой приятел възторжено писмо. Най-после пипнах сифилис. Ходил по проститутките, да, по три проститутки на ден. Мопасан, той е сексуална секс-машина. Много сексуална секс-машина, да. Да. И написва към 10 000 разказа, да не говорим за другите романи, там Белами и прочие. Искам да кажа на нашите зрители, че след 3 дена е деня на българския лекар, който аз предложих 1994 година. Вие на го установихте, много добре си спомням. На Лекарския съюз, да. Те го одобриха. Защо на деня на св. Иван Рилски? Защото св. Иван Рилски, той е роден на 876 година, село Скрино. Умира 846 година, на 70 години. Той е най-великият български светец и небесен покорител на българския народ. Аз като лекарско дете, мене като лекарско дете много ме дразнаше, че имахме Ден на здравния работник. Това е Световния ден на здравето, 7 април, но комунистите го кръстиха Ден на здравния работник. Да. Всички, които работят в здравеопазването, да имат професионален празник. Аз исках само лекарите. И по мое скромно мнение, добрият български лекар пък е земния покровител на своя народ и най-стойностният член на обществото. И от 1994 година насам цялото наше съсловие, точно на 19 октомври, празнува своя професионално съсловен празник. Ами, аз да ви поздравя от тук. Имам, спомням си много добре, ние се познаваме с вас от дълги години. И вие имахте трудности, додето го наложите това празник. Големи трудности, да, защото исках оставката на Игнатов. И... големи трудности, да. И пречки от собствените си колеги. Да. Искам да покажа на нашите зрители най-новата ми книга «Еврейския холокост, арменския геноцид и българското спасение», в който доказвам, че ние българите сме един много състрадателен, миролюбив и християнски народ, нали? Ние сме спасили нашите 49 000 евреи благодарение натиска на Светия Синод, на писателите, на Димитър Пешев. Цар Борис не е посмял в края на краища да ги изпрати с готовите вече влакови композиции към Освенцим да бъдат избити. А пък тези нещастни клети 11 000 евреи от новите земи, Беломорска Тракия и Вардарска Македония, отиват си, защото не са били български граждани. Да. Той е бил безсилен. Някои, за съжаление, евреи, дори български евреи, не признават заслугите на цар Борис III. Аз тая книга, мисля, че доказвам. Има една фирма, която онлайн продава книги. Моите книги са там. Казва се Store, www.store.bg. Сега, вие как смятате да отпразнувате до година 100 годишнината на дружеството? Ето, издали сте и книжка «Нашите учители». Да, «Нашите учители». Аз познах так много от тях. Да. А сега, понеже ме попитахте за нашите учители, аз съм имал възможността и съм посетил почти всички университетски клиники на Европа. Да. Някои на Америка. Връщайки се назад, аз смятам, че нашата клиника по дерматология и венерология с нищо не отстъпваше на една европейска клиника. Това от моето поколение говоря. Това беха професор Петър Поп Христов, професор Белизар Баждеков, професор Владимир Андреев, професор Сладина Георгиева, майката на Емил Илиев. Професорите Крум Балабанов, психистопатолога Елена Обрешкова,
Доктор Боянов, който беше доцент Боянов, ръководител... Професор Михайлов също. Професор Петър Михайлов, да, професор Невена Берова. Тя почина скоро, на 90 години. Да, тя почина на 90 години. Моя рано отишъл си колега, изключителен дерматолог, доцент Кирил Праматаров, който беше на крайните си поледни си... Не знаех, прекара че почина. В правителствена болница. А кой... Това беше една европейска клиника. А кой е сега председател на дружеството? Председател на дружеството сега е доцент Гриша Матеев. Не го познавам, трябва да го питам какво възнамерява да прави за 100 годишната. Сега ще ви кажа, понеже аз съм почетен председател на дружеството. Смятаме да поканиме първо от балканските страни, които ни се обикалят, винаги по един човек, и ще ви поканиме елитни дерматолози от света, председател на Европейската академия и... С научна сесия ли? С научна сесия, разбира се. То от сега трябва да се прави, да се планират. Ноември правиме тъй наречени Софийски дерматологични дни. Mm-hmm. Ще поканиме цялата мрежа, защото за една България 100 години история, това е нещо, което не може да се пренебрега. В тези 100 години, разбира се, има възход, има падение, както насекъде, но аз съм горд, че съм член на семейството на българските дерматолози. А колко са в момента българските дерматолози? Ами някъде около 300. Са, 300. Това, което... Да. Това, което... Да. Е, така малко... Младите хора искат да се ориентират към естетиката. Където се печелят повече. Благодаря ви. Благодаря ви, професор Николай Цанков. Приключихме нашето предаване днешно. Кота 100 за здраве и дълголетие. Казвам довиждане на нашите зрители, така и не можах да разбера кой е казал любов нямам ли, нищо не съм. Свети апостол Павел, основателя на християнската църква. Благодаря ви. Благодаря и аз. До нови срещи.